Здравейте хора, това е нашия първи влог. Аз съм Кира 118. Аз съм Пи300. И ние смятаме влога да е до максимум 5 минутки. Не повече. И какво ще направим на този влог? Кажи. Ще говорим за Майнкрафт и всички други игри, за лайковете и... Така, за линкове. Добре, надяваме се, ако наистина изберете хубава игра за нас, ще я сваля на компютъра ми и да се надяваме, че ще тръгва перфектно. Дали ще е Outlast или... Да, GTI 5 ли ще бъде... 4, ще извършим всичко. Айде, ако ни кажете GTI 4, P300 я има. P300 е на ваше разположение. Затова, слава богу, че компютъра ми има 500 гигабайта. Ние още имаме по 8 гигабайта. Така че, ние правим 16 гигабайта. Слагам си телефона в твоя и имаме колкото искаме място. Така, и още нещо за игрите. Ако ни предложите да играеме... Коя, например? Нека ви покажа кои игри можем да играем. Не, чакай. Говоря за игри, които да свалим. Добре, ако ни предложите, например, FIFA 16, P300, може да му е малко трудно да играе, затова аз ще играя. FIFA 16, аз не съм по футбола. Така, вижте, първата е Майнкрафт. Моя колега ще да посети. Майнкрафт. GTI 4, тази ще е пълна оригиналка. Гран Туризмо 6. Надяваме се и сега да успеем да направим един клип. Естествено. Текен 6, в която ще има едни железни рундове, на които ще се бием и ще се мачкаме, просто ще се нервим. И последната игра е Ratchet & Clank, в която е приключенска, обаче има няколко свята. Не, има няколко диска, в която се продължава играта, за да спасиме ето това роботче. Някъде... Да, и трябва да купим. Така, за това сега ще ви кажем пак имената на игрите. Гласувайте за Tekken 6. Тя е с борба, нещо като кетч. Така, гласувайте и за Gran Turismo 6. Ще се състезаваме с P300, няма да е никак скучно. Един от нас... железни превъртания, които направо ще ни убиват. GTI 4 може да се каже, че ни е любимата. Значи, слушайте хора, GTI 4 съм открил как да си взимате пари без проблем. Да. Така че без полиция, без такива. Без полиция, без нищо. Така. Гласувайте и за Ratchet & Clank, която е приключенска игра, адвенчър да кажем. И ако ви е харесала... И там също се стреляш. Да. Това GTI има да е по-анимационно. Да. И накрая остана Майнкрафт, да знаем, че повечето ще искат. Затова казвайте кои искат и кои не. Направо да направим първо 7 серии на Майнкрафт. После ще видите, ще почнем ще ги размешам игрите. Няма да гледам. И ще видим от коя ще почнем първо. Tekken 6. Tekken 6. Така. Ще почнем първите 7 серии от Tekken 6. Хора, ще направим един клип на Tekken 6. Искаме после вие да гласувате коя игра да правим. И да ни напишете в коментари, ако може. Да. За това и казвайте някои игри, които стават за компютри, не да скачват вируси и такива да ми задръжти компютъра с... няма значение. И някакви интересни адвенчър игри, пак като Ratchet & Clank, подобни. Аз сетих една. Коя? Скрап механика. Да, скрап механик. Спокойно, скоро ще имаме и GTI 5 също. Тя е до някъде приключенска Rockstar, такава. Да. Та ще пише в описанието, приключенска. Именно.
А и не само това, ако правим влог, както ви казахме в клипа на Майнкрафт, Да. може да не го качваме, защото ужасно стана. Или ще го правим тук, в нас, навънка, няма значение. Искаме само да ви хареса. Дори казвайте на свои приятели да гласуват за нас, за коя игра да казват. Ние няма да ви кажем само една. Дори може да направим едно нещо. В една шапка ще сложим листчета с имена в игри, които вие сте гласували. Ще ги напишем и ще видим коя първа ще играем. Да, ще напишем имената на всички, които са Да, написани. GTI 5, Grand Theft Auto, да, GTI 5, Според мен Grand Outlast. Theft Auto ще искат, Да. много ще искат Да. Grand Theft Auto, защото все пак Grand Theft Auto за сега е първа по бюджет на Rockstar игрите. Да, както не само GTI 5, има Vice City, ама Vice City не струва. Vice City самия играл с И аз. Така и какво да ви кажем за последни думи? Ако дори ви харесват клиповете, ако можете, струшете компютъра си от лайк бутон. Купувайте много пуканки. Ще са много дълги клиповете. Ще правим клипове от 2, 3 и 4 часа, ако искате. Само казвайте на кои игри. Случвало се Ако така. искате, ще можем да направим от 10 часа, ние сме велики геймери. Не сме Да. като Вената. И искам да знаете, по-известните геймери, ако ни гледат, аз съм голям почитател на Дидо-Ди. Аз съм почитател на XX Hex и Дидо-Ди също. Аз на XX Shadow Hex Аз съм също. и на знака. На Heaven Bull, знака. Искам да правите много готини клипове, защото ми харесват. Особено на мапове на Minecraft, на GTI 5. И Heaven Bull или Heaven играеше Ark. Моля те, качва интересни клипове за нас, защото аз ще си я сваля и се надявам да качвам клипове и на вас да ви харесват. И ако може и Дидо да играе Арк. Мълчи сега. И така. Затова Братята Hero 18 и P300 ще правят колкото се може повече. да. И чао хора. Това беше от нас. Hero 118 и P300. Чао! Чао!